Ей, добре! Аз ми минуците на... Аз играл... Ето те! Абе! Аз играл Fortnite. Du tatzen. Илай. Да, бе. Любиния. Но, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ей! Тук. Да, прилича в Fortnite. Аз бих. Нека бедате. Тази снимка е в списъка с доказателства и от вечерта това е видеоснимка и добре. вижда се, че Еха. Давай. моята ръка ли посяга към шкафчето на Зои, за да върне картата й или на Кенеди? Не знам. Добре, ще ти помогна. С Кенеди сте били отлечени с еднакви пижами, с холограми за партито за разкриване на сестрите. Ма за малка и какво ще? За голяма. За голяма. Кенеди откраднала картата и е купила слам. Зои не е знаела и е... Айде. Айде, айде. Да. Вече всички знаят. Истината всичко ще бъде. Не съм изсипала слам, но и подадох чашата. Ако я бях дала на някой друг, ако не я бях насилила... Миличка, не бива да се търмазиш така. Трябва да гледаш напред. Как? Трябва да забравиш за това. Прилича в Fortnite. Тук. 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 Саска. Паска, Саска. Елефанте. Скибити сака. Тики така. Скибити сака. Да, бе. Добре. Напише. Да си. Казай ухвърка. Там няма да прояви амнезия. Да сте виждали внука ми. Не ми отговаря и не си дига телефона. Мина цял час. Винаги ми отговаря. Дигс. Спокойно ще го намерим. Амара балала. Дигос. Айде. Айде. Само сесека без лески. Само сесека без лески. Без лески. Без лески. Добре. Бри, дикус, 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 дикус. Елефанте. Лила. Елефанте. Да се. Още малко. Къде си, бе? Спаскал. Спаски. Ей, за малко. Айде! Хайде.
Хайде, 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 хайде. Не, добре съм аз. Имам си грижи по тогава. Страхотни сте. Това е. Това съм аз. Защо? Дай ми възглавничка. Стюарт, Махо. Добре. се смърси гърба, докато Добре. търсиш проклетата глава. Лош. Тук. Явно е Защо? И още как. заповядай. Благодаря. Чакам да ме хване. Ама защо? Весело. Защо? Наси Рейган, не знаеш ли, че е узаконено Как мисли? безопасно от лекарствата на някой? Как мисли? Това е сигурно. Не. Искаш ли? О, не. Хайде. Не съм вземала весели. Но, две, Трябва 3, пак да пробвам. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Как се намърда в кантора? Спокойно, това е добро качество в общи линии. Понякога причинява щети. Тревата лекува ли? О, не, само променя гледната точка. Отваря съзнанието. Дай ми половина. Стюарт, донеси още един стол. Да полетим. Забъркал си каша, Шерлок. Дойдох да я оправя. Айде. Кажи ми, че Уотсън няма да го отнесе. Безсилен съм. Съжалявам, Уотсън. Имаме интервю. Какво? Нима един наркоман може да е зае? Елементарно Уотсън. Два епизода. От понеделник до петък. От 20 часа. По Стар край. Да. Ехо. Знаеш ли, че Ехо прави 50% повече пяна, с която ние загорелите тави по-бързо и по-ефективно? Ехо. Разколя, приятели. Чист резултат. Чао. Скъпа, само една капка ли каза? Стартирай летния сезон с shopsector.com. Гръбни удобни маратонки на гореща цена. Избери онлайн от стотици модели. Shopsector. Официален спонсор на лято. Чао. Защото в вандулата има доказани във вековете чудодейни качества за успокояване на психиката. Създадохме сагадон във вандула. Добре. Така се прави. Масло намалява напрежение и подпомага спокойствието и съня. Да. Не сте сами при стрес, безпокойство. Добре. Върнете си светлата страна. Бъдете спокойни и Чао.